казарте! Ти коса, само ти знаеш какъв е. Защото само ти си глупал. Това е самолети някъде, бе. Аре, де брат! О, има! Качи се, бе! Самолета. Вие с какво сте, бе? С базуки или с какво сте? Пеша сме, брат! Как пеша, бе? И ми е така. Аре, де! Върви, бе! Ау! Аз взимам селскостопанския. Ох, заклещиха ме! Не! Огия! Помощ! Боли ме! Не! Не! Изнасилват кончето! Фак! Аз ще бягам. Пази се, бе! Пази се, бе! Искам да живея! Искам да живея! Лелей! А така. Късмет. О, Тихомирка! Как е, брат? Тихомирката с големия шнорхел. Да. Така. Ау, има RPG-та! Уу, това ми харесва. Чай са. Чай, брат. Тук сме две кончета. Бухалка, да ги бухалкам. С RPG-та ли сте? Еми има и RPG-та, има и всичко. Добре, бе, аз се мога да излета. Какво става, бе? Де ми самолета? Леле, какво е това, бе? Ужас. Оу, я. Човек, той е... Оу, я, малко на от сърце. Мереси, брат. Лъв за теб. Абе, той е бас якото това, бе. Вие къде са? Аз даже още не мога ви намеря. Добре, бе, този самолет, защо не иска да си издигне, бе? Шамолетче си има вас! А, излитна бе, излитна бе! Иди мако, тежко товар. Аз сега ще се разбия сигурно. То няма никаква мощност с този самолет. Вие на земята ли се, къде сте? Не, на рампа тука горе. Рампа ли има? Ай, бомба! Ай, боже! Ох, живота ми! Нали каза, че сте на земята, бе? Ами аз така си мислех, ама само аз така си мислех, май. Къде тази рампа, бас? А, да, нещо има тука, да. Иди, RPG-та насочи един към мен. Оле! Оле, не! Разкарай се, брат! Малей! Убих ли някой? Ами да. А? Да, изнасили ги леко. Убих ли някой ли не? Абе, уби бе! Е, скоро Тихомирката става на 18 шнура, му ще порасне още малко. Хе-хе! Чичотишката! Чичотишката! Их, не успях да го целя. Ох... 3, 2, 1, бум! Хе-хе, тоя пич направо му сипах. Направо в душата. Леле, самолет! Чувам на фики вертолета! Хелп! Окей. Ужас. Взриви се. Айде, брат, погивай! Фики хеликоптер. Не, не ме путай! Няма да путаш кончето! Чуй ме, брат! Монстре! Ей! Октопод такъв! Ще шибам, бъбрека ще шибам! Чай са. 3, 2, 1, бум! Уху! Аллаху! Леле, маре, монстър ще да падне за една бройка. Така. О, то станахте. Колко сте вие, бе? Тримца, четримца... Да, четирима сте. Леля нощ. Леля нощ, ма френд. Така. Ох, чай, че не мога да се нагодя, бе. Охо, тие са с мотопетките. Размина им се, бе! Като балхички са ми! Малки гадни твари! Какво да кажа? Абе, те умряха, бе! Малко преди бяха от сърце, сега са от бъбрек! Е, брат, накрая откъде? Не искам да знам! Не искам да знам! Накъде отиваш? От сърцето към бъбрека накрая... Не, по-добре не! Айде! Файерхек се умря като пълен ретард, какво да кажа? Те то спич, какво се въргаля, бе? Той си мисли, че си прави кал на баня. Теба си пича. 3, 2, 1. Оу! Бич! Това беше яко. Их, не успях да го посрещна. Пак. Окей, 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 окей. Аре, въргаля се! Бой! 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 Изнасилване! Шибание! Фак. Как не го убихме, бе? 3, 2, 1. Оу, фак, не го отцелих. Как, бе? Ох, боже. Еба си късметлията. Ох, оцели го! Хо-хо! Мале, това беше нереално. Поздрави на еднак, ти имаш поздрави от чичотишката! 667 вилера, хайп! Яра, бе, пичове, какво става? Имате една минута.
A nešto ne vise pučava. Monstre, kde chodíš, bebra? Čára ta strelna. To je za zdravé. Как помнят, после смены столкла. О мой гад! Не мога! Не мога! О мой гад! Ужас! О, я... Умирам! Умирам, брат, сожалею много! Аааа, не мога. Брат, откъде разнам, че това ще се зриби, бе? Ох, боже, какви са тия кашори, бе? Ох, спитих се целия. Теям. Ох, пази ме. Раунд, уинър, нали? Йей! Абе, къде има стики бонус, бе? Откъде разнам, човек? Чай са, ще взема моторетката. Флер гън. Чай се, аз сигурно ще бъда с пистолета. Ама не знам. Оу, еа. What the fuck, 560 бита. Лов за те, бро. Мерси много за чира. Така, имаме пайп бомби. Имаме мини SMG. Окей, ще... Така, чай се да видим. Добре, стреля. Добре, пичове, да им продупчим главите. Чай, там има стики бомба. Или се лъжа. Да не бързам, защото не искам да ходя неподготвен. Те са с базуки се пак. С базуките, така. Ами, с 58 амуниции. Сега някой ще продупча главата. Айде, на монстра му изгаснал компа. Брат, спри да шибаш, бе. Само шибаш, бе, брат. Укрути се малко. Стига си шибал. С насилие не става. Ей, пустиняк, стига си ме надпреварвал. Така. Затегнете куларите! Време за излитане! Конче пауър! Оу еа! Турдуп, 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 турдуп! Е, то не мога стрелям докато съм във въздуха. Защо не мога стрелям докато съм във... Еба си прецаканото оръжие. Така. Ще го извадя преди да съм скочил. Това не знам как прозвучава, ама се тая. Той не ми дава да съм с оръжието, фак! Фак. Чирбател, Томито, 1300 бита, брат! Лов за теб, чакай, че тука закъсах! What the fuck, това става, бе? Това започва е пак като миналата седмица. Уоу, уоу! Кога и да ще ти покажа с фейскам? Той си показвал вече, ама фейскам... Това бомба ли е тука? Я да видим. Чак, аз така няма да таковам. Еее, монстра, човек иска да си отмъщава. Отивам да плача. Много ме е страх. Защото ще ме убие в играта, няма защо. Брат, боли ме. Не бях аз. Какво правиш, бе, маняк? Еми, айде. What the fuck, то само различни хора. Вау. Ми те ги изпомпат наведнъж и така. Ох, сърпи ме, бе. Хазарте, това ръци го написах на ръката. Зарази ме с сърбеж! То... Какво да се прави? Имам известие от PlayStation Network, ами да си го имам, бе! Ой, какво правиш тука, бе, Куранчо? Какво прави този тука, бе? Ей, майна! Брат! Аре само да не се занимава с мен, а? Какво ще кажеш? Ела ми тука! Това, че ти си с това нещо, ама знаеш колко ме... притеснява, я? Ела да ти продупче главата! Ой, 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 той има още един! Ох, амуници! Амуници! Презареди ме! Айде! Тарикатчето! Умря! Отивай да ядеш гниди, брат! Как си днес? Деден се! Ами брат, супер съм! Брат ли си? Дедо ли си? Не те знам какво си. Чай са. Абе, те половината умряха като герам. Ние и тоя румче бием, те са слаби. Продупчих им ушите.
Ne! Olei, crăcata mi! Oh, yeah. Не ме игнорвай, брат, не те игнорвам. Ами, да, ще видим, не цеса. Зависи коя е песента. И какво като има съп... И какво като има спинвай. Здрази, като те паси към да живея, ей, расист, ба... Е, ние сме с пистолети. Оф, тия пистолети да си ги завърт. Защо с пистолети, бе? Ох, паднах! Къде? Как? Ой, ма RPG-та! Ой! Айде, поемай го! Не го оцелих, де имам. Абе, защо всички умряха, бе? Къде сте, бе, хора? Защо изчезвате? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Народа ми! Армията ми! Всичко умря за Бога! Не! Разкай се, бе! Ей, те бежир! Oh, yeah. Като ги види бя, тия са... Ужас! Спукай ги! Брат, аз направо ще ги... Да не казвам какво. Тайна майна. Оставете ми го! Оставете ми го! О, мое, мое, о, е. Много си нуп, окей, брат. Ари, цели сте, ами брат, ако имам място... Така. Имам... Колко патрона имам? Еми 40 патрона ще ти вкарам. Ще правиш едно поредце скоро. Ами брат, мислех да почна на тая лето раздавам игра днес, обаче се отказах. Защо бяха? Защото са отвратителни. Така. Не, не ме гърмете! И тако. Фото пуснеш. Или дето мача, ама кажи кога ти свърши ли? Ще има ли лавчета като миналото лято? Че брат, са какво сме? То, вече пролет лято се тава, брат. О, от това ми се намокри клавиатурата, бе! Тая вода нещо пускаш, шишето е спукано. Е, брат, какво бе? Рейсър е ефтин. Продаваш си бъбрек и си купуваш като му стол и си готов. Така. Айде конче пауър! Let's go! Първи вечер някога! Мерси бро, лъв за теб. Леле мале ще ме факат. Ой, бягайте тука, бягайте. Не! Не!